Пускай валка, да върви този бит! Много топло. Здравейте на всички и добре дошли в моя YouTube канал. Трябва да спра да казвам този канал. Без значение. Съжалявам, че почти 2 седмици не съм качвал видео, но края на учебната година, уроци, тестове, изпитвания, оценки, стипендии. Просто много зубрих и нямах време. Днес ще си поговорим за училище и за края на учебната година и всички неща заедно с нея. Училището свърши, лятото започна и сега ще трябва да живеем с жегите. Всички знаем как стоят нещата с училището и как всички на края на годината се сещат, че им трябват оценки и трябва да учат и трябва да бъдат изпитани. И да, мога да кажа много неща, но мога и да не кажа нищо. Смятам, че думите няма да стигнат. Ситуацията в училище най-добре може да се опише чрез една хубава песен. Края на годината, давай, зубри! Давай се дават по спаливото момченце. Тук съм да назубря да ми пиша честиче. Да, такъв съм, много зубря, сори мамо. За уроците и тестове мога да ти кажа само банг банг зубри, зубри. Банг банг зубри, зубри. Закупам не ме брой, че ще ям бой. Моите пищови ти не пипай начина стой. Оценки пълна каша, как ме достраша, че като се прибера в нас ще ме пердаша. Давай, класна! Убий ги! Нека търтяло в критическа лолана. На 24 май колежката ми съм пияна. Добре дошъл си, ретардът на аркъл си. Без пищови скръп си, да пускаш сълзи. Съм яка бабка, оставаш на поправка. Може да попиташ и директора за справка. Няма файда никаква от мене, аре. Тук съм да ги скъсам и да си взема парите. Да, такава съм, много късам, сори, ало. Затова ките в бележника мога да ти кажа само банг банг пиши, пиши, банг банг пиши, банг пиши, банг банг пиши, банг пиши, банг банг пиши, банг пиши. И си точно този, който ми чупи стойки. Аз съм побелител на безброй много двойки. Крипищова миличък, нещо си ми тъпичък. За стипендията ти I don't give a fuck. Хора, отново не знам какво правих. Аз много се изложих тотално, но здраве да е! Надявам се да ви е моя кавър да ви е харесал и като цяло, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да му ударите палец нагоре, пък ако не ви е харесало, палец надолу. Не забравяйте да лайквате, шарвате и разбира се, subscribe. Чао и до нови срещи!